Скъпи читателю, повярвай в Господа Исуса Христа. Покай се. Отречи се от Сатана и всичките му дела. Побързай да сключиш мирен договор с Небесното царство, за да бъде записано името ти в книгата на живота и да не бъдеш хвърлен в огненото езеро, за да не те сполети втората смърт, а да наследиш вечен живот. Цитираните в мирния договор грехове са взети от Библията, където са описани и много други грехове. Когато се покаеш, чети и изпълнявай Светото Писание, за да ти бъде добре на земята и да имаш вечен живот на небето. Бог да ни благослови! Мирен договор с небето. В името на Отца и Сина и Светия Дух, пред целия видим и невидим свят и пред тези свидетели, отричам се от Сатаната, от лъжепророка и от Антихриста. Отче святи и праведни, Творецо и Господарю на Вселената, моля те, в името на Твоя единороден и възлюбен Син, който е моят Господ и Спасител, приеми ме като един от слугите си и като блудния син. Погледни на мен през жертвата на Божият Агнец, Господ Исус Христос. Пораси ме с Христовата кръв и измий ме от всичките ми грехове и беззакония и изцери ме в Неговите рани. Господи Исусе Христе, благодаря Ти, че си умрял за моите грехове, неправди, беззакония и пороци, възкръснал си за моето оправдание и си бил наранен и бит за моите болести и страдания, които аз напълно заслужавам, защото нарушавах Божиите заповеди, не се съобразявах с предупрежденията на Светия Дух и на Светото Писание, осквернявах ума, сърцето и тялото си, търсех свръхестествени откровения, утешения, изцеления и спасение извън Теб, при моя враг Сатана и при неговите служители. Спасителю мой, приемам поканата Ти, в която казваш: «Дойдете при мене всички отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя». В Матей 11 глава 28 стих. Аз съм обременен с много грехове, съмнения, страхове, болести и страдания, които ме постигнаха, защото се намирам в положение на бунт против Бога и Неговите заповеди. Признавам своята пълна и безусловна капитулация. Идвам с вяра при Теб, без всякакви заслуги или претенции. Искам да сключа мирен договор с Небесното царство, което правя напълно свободно, без каквато и да е принуда, от когото и да е. Господи, аз почитам моите родители и прародители до четвърта рода, но се отричам от греховете, от беззаконията, от неправдите и пороците им. Ако поради техни грехове или изговорени от тях против мен клетви или заклинания, или поради проливане от тях на невинна кръв съм попаднал под проклятие, моля те да разрушиш проклятието и да го замениш с благословение. Ако върху мен има изпратени магиоснически клетви и заклинания на окултисти, антихристи или каквито и да са слуги на дявола, моля те да ги разрушиш. Аз вярвам, че за това се яви Син Божий, за да разруши делата на дявола. Господи Исусе Христе, разруши всичките дела на дявола в моя живот. От сърце прощавам на всички човеци, които са ме онеправдавали или наскърбявали. Моля те и ти да им простиш. Ако съм попаднал под проклятие поради извършените от мен грехове, моля те да ми простиш греховете и да ме освободиш от всяко зло. Отричам се от лъжливите религии, езическите суеверия, сатанинските и еретическите учения, които изопачават Божието Слово или са в противоречие с Него. Отричам се от лъжеученията на Мун, Бахай, Петър Дънов, Елена Вайт, мормоните, яховистите, кришнарите и други такива. Ако притежавам тяхна литература, ще я унищожа. Отричам се от магиите, чародействата, спиритичните сеанси, медиумите, медитацията, от предсказване или четене на мисли чрез сексуални или предсказвателни духове, както и от установяването на каквато и да е небиблейска връзка с отвъдния свят, което става чрез падналите ангели, дяволите, представящи се за извънземни.
Отричам се от гледане и гадаене на кафе, карти, боб, хляб, ръка, познато като хиромантия, и гадания по вътрешностите на животните, по облаците, луната и другите небесни тела, по лице и израза, цветята, чрез леене на куршум, познато като леене на олово, на мозайка, на снимка, на икона и други такива. Отричам се от лъже науката астрология и свързаните с нея хороскопи, вяра в зодиите и гадания по 12-те съзвездия, дори и тогава, когато лъжеучители ги свързват с символи от Библията. Отричам се от ереста на преражданията и свързаните с нея метапсихически и метафизически поклонения и псевдолечения. Отричам се от окултните упражнения и поклонения на йогите и лъжеученията на далечния и близкия изток. Отричам се от екстрасенсите и свързаните с тях окултни псевдолечения и лъжемагнитни биополета и лъжемагнитни биотокове. Отричам се от хипнозата и свързаните с нея омайвания, лъжеучения и изучаването на чужди езици чрез хипноза. Отричам се от всякакъв окултист, магьосник, екстрасенс, контактьор, сатанист, антихрист и какъвто и да е окултен източник и прекъсвам връзките си с тях, защото са слуги на дявола. Отричам се от сатанинската музика и танци, чрез които се приканват слушателите и танцуващите към сексуална разюзданост, взимане на наркотици и прославяне на сатана и демоните. Отричам се от всякакво окултно любопитство относно моето минало и бъдеще, както и това на моите близки, приятели, познати и неприятели, освен ако това ми открива Светия Дух и служи за моето или тяхното покаяние. Отричам се от пращането на живак, клетви, заклинания, правене и разтуряне на всякакъв вид магии, включително и така наречените бели магии, тъй като магьосниците са слуги на дявола, а той никога и никому не е направил никакво добро. Отричам се от муските и талисманите, от пасиансите и от хазарта. Отричам се от търсенето на вода, съкровища, археологически паметници, църкви, манастири и други обекти, зарити под земята, чрез така нареченото лозоходство, чрез багети, лозова или дървена пръчка, медни или железни електроди, които реагират при наличието на находище. Отричам се от допитване до ангели, богове, светии и каквито и да са извънземни, чрез почукване, завъртане или повдигане на клечки, ключове, картони, букви, отвеси, маси, книги, дори и Библията, както и от ползване услугите на ясновидци, които гадаят на захарче, чрез призоваване на починалите светии или починали наши роднини и близки. Отричам се от автоматичното писане и рисуване и така наречената психометрия. Отричам се от откриване диагнозите на болните и средствата за лечението им чрез игла, отвес, пръстен и косъм или конец, както и измерването на кръвното налягане по този начин. Отричам се от всякакъв култ, обряд, традиция, предразсъдък, учение, философия или лъжерелигия, отхвърлящи името на Господа Исуса Христа, противоречащи на Неговата изкупителна жертва за човешкия род на Голготския кръст или изопачаващи Неговото учение и единството на Светата Тройца. Считам за еретици, безбожници, атеисти, антихристи и предатели на християнството всички, които умишлено изопачават, отричат, отхвърлят някои части или пасажи от Новия Завет или дори само една дума от Никео, цариградския символ на вярата. Отричам се от цялата окултна, атеистична, богохулна, еретическа, фашистка, комунистическа, порнографска, сатанинска литература и музика. Обещавам да не разпространявам подобна духовна отрова чрез радио, телевизия, вестници, списания, книги, интернет и друго. Принадлежащите ми с подобно съдържание книги, списания, вестници, брошури, аудиокасети, видеокасети, DVD-та, дискове и други такива ще унищожа чрез изгаряне, както това направиха покаялите се магьосници в град Ефес. Четем в Деяния на апостолите, 19 глава, 19 стих.
В името на Господа Исуса Христа прекъсвам и унищожавам всякаква демонична наследственост, постигнала ме поради непослушание на мои родители, прародители и роднини. Отказвам се от членуване в богопротивни, атеистични, терористични, престъпни, бандитски, сатанински, окултни партии и организации, чиито цели се постигат с насилие, терор, грабежи и убийства на немислещите като тях. Отричам се от служене на чужди разузнавания, писане на доноси, донесения, предателства, клевети и занимаване с шпионаж. Изповядвам и оставям и следните грехове: богохулство, светотатство, коштунство и отричане от Светата Троица, идолопоклонство, поклонение на творения, сребролюбие, скъперничество, принасяне идолски и сатанински жертви, хула, непокорство и нанасяне побой на родители, хула на богослужение, извършвано в Божието име, в което и да е християнско вероисповедание, деноминация, дом или място, унищожаване на Библии, нови завети и богослужебни книги, оскверняване на църковни, библейски, евангелски символи, книги, предмети, видеокасети, DVD-та, икони или картини с библейско съдържание, както и гробове на каквито и да са починали хора. Блудство, прелюбодеяние и различни форми на сексуален разврат. Мъжелоство и скотолоство. Блудни сладострастни пожелания. Изповядват се имената на пожеланите мъжени или мъже с молитви да бъдат опазени от блудните духове. Онанизъм, самозадоволяване. Разрушаване на семейството, освен по прелюбодеяние. Отказване от децата, раждане на извънбрачни деца, извършване на аборти и даване на подобни съвети. Кражба на пари, блага, материални ценности, земеделски земи, чужда слава и злоупотреба с държавни и лични средства за престъпни дейности. Откраднатото незабавно да се върне. Лъжи и лъжесвидетелства пред съда, в църквата и пред масови информационни средства. Осъждане на невинни и оправдаване на виновни чрез дадената ни власт. Взимане и даване на подкупи. Преследване, притесняване и презиране на вдовици, сираци, сиромаси, чужденци, сляпи, сакати, глухи, неми, обсебени, нещастни, болни, депресирани и стари хора и присвояване наследството им чрез измама. Умишлено убийство, отмъщение, омраза. Гордост и високомерие. Хули и подигравки с дарбите и служенията на Светия Дух. Физическо, материално и психическо насилие над който и да е човек, немислещ като нас. Производство, търговия, злоупотреба с оръжие, наркотици, отровни и нечисти храни, алкохол, цигари, изотопи. Напразно изговаряне на Божието име и свързването му с лъжа. Лъжесвидетелство, лъжепророчество, клевета и клетва. Съблазняване и изнасилване. Проповядване на ереси и нещо различно от Христовото Евангелие и Новия Завет по църквите и където и да е. Фалшиви претенции на лица, неотговарящи на библейските изисквания за служения и дарби в Христовата църква. Коварство, вероломно и насилствено заграбване на църковната власт. Срам и страх от изповядване вяра в Бога и Господа Исуса пред безбожния, извратен и нечестив свят. Отричане от верските си убеждения и съгласие с тези на антихристите. Проповядване на атеизъм. Разказване на богохулни и политически вицове, охулващи християните и управниците. Участие в наркотрафици и оръжейни трафици. Прозелитизъм. Завербуване или съблазняване на вярващи и невярващи, като им се предлагат пари, богатства, слава, репутация, здраве и щастие, мъже или жени за съпрузи или любовници, подаръци, награди и помощ с цел да станат членове на определена деноминация или вероисповедание, а не според убежденията си. Прояви на гняв, буйство, човеконенавистничество, расизъм, шовинизъм,
антисемитизъм, лицемерие и двуличие, прояви на жестокост към хора, животни и птици, умишлено и постоянно нарушаване на правилата и законите за движение като пешеходци или водачи на моторно превозни средства, нарушаване законите на страната, в която живеем или временно пребиваваме, чревоугодничество, мързел, нечистоплътност, злоупотреба с държавна или църковна власт, участие във власт, която се употребява за терор, внасяне страх, цензура и насилие над немислищи като тях, предлагане, гласуване и прилагане на антинародни, антинационални, антирелигиозни или расови закони, сътворяване закони, обслужващи определена партия, съсловие, класа, раса, мафия, коалиция или дори една личност, неплащане на данъците в държавата, в която живеем, неутрално поведение, поддържане и гласуване за партии или коалиция от антихристи, които се опитват явно или негласно да ни отнемат правото да вярваме и да се покланяме на Бога и да живеем според Божия стандарт. Омраза, хула, клетви срещу държавния глава, правителството, управници и началници. Съгласие, гласно или мълчаливо, с антихристите в страната ни да не се изучава Христовото вероучение. Преследване, хули, репресии, уволнение от работа на който и да е християнин, проповядващ пълното и чисто Христово Евангелие заради вярата му. Преследване и хули на свещено служители от което и да е вероисповедание. Кражба на църковни или манастирски предмети, инвентар, икони, средства, дарове, заграбване по незаконен или узаконен начин чрез удържавяване в кавички на църковни или манастирски имоти. Откраднатото да се върне незабавно. Изнасяне на лоши проповеди, беседи и разказване на просташки и гнусни вицове и приказки, развалящи добрите нрави. Проповядване на религиозна, расова и национална омраза. Търговия с деца и възрастни. Осиновяване срещу заплащане на родителите или държавни детски заведения. Кражба на деца с каквато и да е цел. Проституция и сутенерство. Търговия с жени за публични домове. Ядене и продаване на животинска кръв, кървавица, трупно месо и отдавнина. Търговия с човешка кръв, кръвна плазма и човешки органи. Човекоядство. Зомбиране. Умишлено, нервно и душевно увреждане чрез хипноза, чародейство, магиосничество, медикаменти, наркотици, билки и други средства. Вкарване под проклятие чрез умишлено съблазняване, насилие или шантаж, или даване на нечестиви съвети, подобно на Валаам и Николаитите. Служене или работене в армии, организации, партии или мафии, които увреждат интересите и ограбват съкровищата, богатствата и хазната на страната ни. Родоотстъпничество и вероотстъпничество. Ограбване на страната ни чрез сключване на грабителски, търговски договори и споразумения. Умишлено скриване на заразни заболявания или употреба на средства, за да бъдат заразени други хора с ПИН, САРС, сифилис, туберкулоза, метил, хепатит и други заразни болести. Отказване помощ на катастрофирал или загиващ човек. Довеждане до смърт на болен човек чрез лишаване от храна, топлина, чрез тормоз, побой или подтикване към самоубийство. Неизпълнени оброци, обещания, клетви и посвещения. Умишлено скриване на радиация, опасни химически, бактериологически и други отровни вещества от работещите с тях и употреба на изотопи и отрови за увреждане или умъртвяване на който и да е човек. Заграбване на недвижим имот или земеделски земи и умишлено саботиране, връщането им на собствениците и на техните наследници. Преместване на стара межда. Молитви към Бога са зложелателни и себични молитви. Клетви в Божието име и в името на Сатана. Композиране и изпълняване на песни, които прославят Сатана и неговите служители, антихристите. Признавам още, че не съм изпълнявал и двете новозаветни заповеди на любов към Бога и брата човек. Не съм обичал Господа, своя Бог, с цялата си душа, с всичкия си разум и с всичките си сили и ближния си като себе си. Има хора, които съм мразил и мразя. Сега от сърце им прощавам, били те живи или мъртви,
следват имената им. Също така имало и много случаи в живота ми, когато съм знаел и съм могъл да направя добро, но не съм го сторил и така съм извършил грях. Господи Исусе Христе, моля Те да ми простиш всички наследствени, смъртни и несмъртни грехове, които съм извършил волно или неволно, с мисли, думи и дела. Развържи ме и освободи ме от всяко проклятие, клетва, заклинание и магьосничество, от всеки лъжлив, нечист, зъл, болестен дух и замени ги с духовни, физически и материални благословения. Предавам духа, душата и тялото си в Твоите прободени ръце. Взими ме и носи ме където и както трябва. Желая, докато съм жив, и след смъртта да бъда с Теб, Господи Исусе Христе, и с Твоите светии. В името на моя небесен Отец, Твореца и Господаря на Вселената, в името на Неговия единороден и възлюбен Син, който е моят Господ и Спасител Исус Христос, и чрез огъня, силата и действието на Святия Дух, ви заповядвам всички болестни и нечисти духове, напуснете тялото ми и идете там, където Господ ви е отредил място. Благослови ме, Господи, за да мога да променя живота си, личен, обществен и семеен, според Твоя библейски ред и хармония, един живот на мир с Бога и брата човек, живот на любов към Бога и брата човек. Амин. Някои искрени християни се изповядват и казват: десетки години сме ходили на църква, а сме били в тъмнина. Наричали сме се верни, правоверни, православни, но сме съжителствали с греха. Мирният договор ни отвори очите. Едни са считали астрологията за наука, но в кое училище се изучава подобна наука, освен в новопоявилите се такива, създадени от антихристите? Други са мислили, че само като спазват някакви ритуали и традиции ще се спасят, а същевременно в незнанието си са вършили окултни и смъртни грехове. Трети са вярвали, че врачките, баячките, гледачките, ясновидците, екстрасенсите, контактьорите, окултистите и магьосниците са служили на Бога, а не на дявола. Четвърти са вярвали, че учението на йогите е физкултура, а не окултно, демонично учение. Пети са мислили, че да говориш с умрели не е грях. И така нататък. През месец август 1995 година една сестра свидетелстваше, че след като внимателно прочела мирния договор на грешника с Небесното царство и искрено се покаяла, била съвършено изцерена и освободена. Тя прегръщала и целувала написаното в него, ликуваща, благодарила и славила Бога. Трябва да се знае, че не хартията и буквите са причина за нейното изцеление и освобождение, а Святият Божий Дух, който винаги е готов да ни освободи и изцели в Исус Христовото име, ако искрено изповядваме греховете си и ги оставим, ако вярваме и не се съмняваме, че за всичките ни грехове, неправди, беззакония и пороци, Господ Исус Христос е пролял Своята божествена, свята кръв. Има евангелски пастири и учители, които отхвърлят мирния договор на грешника с Небесното царство, защото го нямало в същия вид в Библията. Те приличат на оня арабски военачалник, който, превземайки град Александрия и виждайки огромната библиотека с безброй книги и папируси, отсякал: ако написаното в тях го има в Корана, то е излишно. Ако го няма, то е вредно. Изгорете библиотеката. И тя била запалена и изгорена до основи. Ако новоповярвалият е сключил мирен договор с небето, но все още не може да се освободи от заробващите го пороци, няма душевен мир и му липсва радостта на спасението, той не бива да се отчаива. Нека да застане в скришната си стая, когато няма никого, да затвори вратата след себе си, да застане на колене пред своя Спасител и да се моли. Ако е болен и не може да коленичи, да се моли в леглото си. Да си спомни всички грехове, откакто се помни до момента на молитвата, и да казва: Господи, аз извърших това и това, казах това и това, пожелах това и това, моля Те, прости ми. По този начин да се моли за всеки извършен грях. Господ ще му изпрати дух на покаяние, който ще му припомни всички грехове, неправди и беззакония. Ако си спомни, че някой го е наранил с думи,
нанесъл му е телесни рани или го е унеправдал, нека казва: Господи, аз съм му дал повод да ме нарани, но и да не съм му дал повод, дори и напълно да съм невинен, аз от сърце му прощавам и те моля и ти да му простиш. Това е най-трудното. Да простим на ония, които са ни причинили зло, без да имаме каквато и да е вина. Но точно в този момент даваме първия плод на покаянието и започваме да приличаме на нашия Господ и Спасител, който прости на ония, които без причина го удряха, приковаха на кръста и убиха. Възможно е и след като е простил на всички, които са го наранили и унеправдали, молил се е за враговете си, изповядал е всеки грях и се е молил да му бъде простен, пак да чувства някаква депресия. Тогава трябва да изповяда точно това, което го измъчва пред група християни, които са новородени, ръководят се пряко от Светия Дух и имат власт да изгонват бесове. Те да го развържат и освободят в Исус Христовото име, като изгонят съответния демон. А повярвалите ще ги придружават тия личби. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици. Четем в Марк 16 глава 17 стих. Престъпление да бъде обявен за кръстен със Светия Дух демонизиран човек. Някои изповядват: казаха ми да повторя няколко непознати думи и аз ги повторих. Тогава ме обявиха за кръстен със Светия Дух, но аз не знам дали е така, защото не мога да говоря на никакъв нов език. Обясниха ми, че някои хора имат дарба да говорят нови езици, но аз нямам такава дарба, а имам белек език, който бил свидетелство, че съм кръстен със Светия Дух. Такъв белек език няма в Библията и е свидетелство, че такива кръстници в кавички са лъжеучители. Подобни лъжи объркват ума на новоповярвалите и пречат за тяхното изцерение и освобождение. Господ Исус Христос не е казал, че повярвалите ще имат белек език, а казва ясно: ще говорят нови езици. Лъжеучителство е също и да учиш хората, че кръщението със Святия Дух е ненужно, излишно и опасно. Светия Дух не случайно ни предупреждава чрез апостол Яков: недейте мнозина става учители, като знаете, че по-голямо осъждение ще получим. Четем в книгата Яков, 3 глава, 1 стих. При мен дойдоха младежи от една евангелска църква и ме попитаха: брате, ние какви дарби имаме? Отговорих им: защо питате мен? Защото една пророчица в кавички ни раздаде дарби. На един каза, че имал дарба да изгонва бесове, друг имал пророческа дарба, трети да върши велики дела, четвърти да говори на нови езици, пети да тълкува езици, шести да разпознава духовете. Попитах тази, на която е казано, че има дарба да разпознава духовете: как ги разпознаваш? А тя отговори: не знам. Да убеждаваме човек, който не е новороден, не е кръстен със Светия Дух и в живота му не действа духовна дарба, в това, че той е новороден, кръстен и в живота му действат духовни дарби, е все едно да убеждаваме човек, който никога не е виждал морето, че е професионален моряк. Появиха се лъжеучители, които учат новоповярвалите християни да изгонват демони, наричайки ги черви, гасеници, да ги тъпчат с краката си, като на подметките си пишат с тебешир Сатана. И казват: Сатана, ти си черви, ти си гасеница, аз те стъпквам и ти заповядвам да напуснеш този човек. От това неразумие пострадаха много млади хора, които бяха депресирани, а някои и демонизирани. Писанието казва: пиша вам, момци, защото победихте лукавия. Първо послание на апостол Йоан, 2 глава, 13 стих. Какви герои са момците, ако са победили една гасеница или един черви, които могат да бъдат клъвнати и глътнати от едно връбче? Подценяването на Сатана е отклонение от Христовото учение и от Светото писание, а отклонението е условие за поражение. Всякой, който престъпва Христовото учение и не пребъдва в него, няма Бога. Четем във второ послание на апостол Йоан, 1 глава, 9 стих. Който иска да се запознае с силата на Сатана, нека прочете първа и втора глава от книгата Йов. Цитирам само два стиха. Докле още говореше, дохожда друг и казва: огън Божий от небето падна
изгори овците и момците и ги погълна. Оттървах се само аз, за да ти обадя. Отиде си Сатаната от лицето Господне и порази Йова с люта проказа от ходилата на нозете му до самото му теме. Книга Йов, 1 глава 16 стих, 2 глава 7 стих. При мен са идвали немалко млади хора, депресирани и дори обсебени, след като бяха гонили дявола, наричайки го червей, гасеница, нищожество и други такива названия. По-голямата част от тях бяха връзвали и гонили дявола от невярващи, непокаяни, от атеисти и антихристи, което никога няма да стане, ако те или родителите им не повярват, че Господ Исус Христос е Син Божий, умрял на Голгота за техните грехове и възкръснал от мъртвите за нашето оправдание. Бог пази авторитета на Христовите думи, а Божия Дух казва: «Който пък не вярва в Сина, не ще види живот, и гневът Божий пребъдва върху него». Четем в Йоан 3 глава 36 стих. И още казва: «Затова ви казах, че ще умрете в греховете си, наистина, ако не повярвате, че съм аз, ще умрете в греховете си». Йоан 8 глава 24 стих. Някои проповедници и учители изпадат в смешни ситуации. Те се представят за експерти по изгонване на бесове, но никога не са изгонвали бесове. Други се представят за специалисти по говорене на нови езици, без някога да са ги говорили. Когато такива експерти в кавички ви учат как да говорите нови езици и да гоните бесове, помолете ги да говорят на нови езици и ги заведете при някой безнуем да изгонят бесовете от него. Ако не могат, посъветвайте ги да мълчат. Такива учители и проповедници приличат на треньори по бокс, които никога не са прекрачвали въжетата на ринга, или на треньори по парашутизъм, които никога не са скачали с парашут. Представете си инструктор по автомобилизъм, който никога не е сядал зад вулана и не е карал автомобил. Лесно е да се досетим докъде ще стигнат такива спортисти, обучавани от подобни учители и треньори. Внимание! Не изгонвай демони от непокаяни и неповярвали атеисти, антихристи, мормони, монисти, окултисти, екстрасенси, магиосници, яховисти, бахаисти, дановисти, медиуми, спиритисти, йоги, кришнари, контактьори и други еретици, за да не попаднеш в прегръдките на дявола. Но ако вече си попаднал в капана му и искаш да бъдеш освободен, не се заблуждавай, че друг може да те освободи, освен освободителят на духовните роби, Господ Исус Христос. Иди при Него и сключи мирен договор с Небесното Царство. Изповядай, отречи се и остави греховете си, и Той ще те освободи и изцери. Благословен да бъде нашият Господ Бог, Творецът и Господарят на Вселената, който толкова много ни възлюби, че изпрати Своя единороден Син да умре вместо нас, за да ни освободи от Сатана, греха и смъртта и да ни научи на най-великата наука – вероучението, за да знаем Божията воля и като я изпълняваме да имаме мир, радост и вечен живот в Христа Исуса. Мирният договор на грешника с небето сам по себе си, без Господа Исуса Христа, никого не може да спаси, да новороди, да освободи или пък да изцери. Той е като огледало, в което всеки може да види къде и с какво се е нацапал. Но огледалото, колкото и да се оглеждаме в него, не може да ни измие. То само ни показва, че имаме нужда от измиване. И докато плътската нечистота се измива с вода, препарати или сапун, то духовната нечистота се измива само с святата кръв на Божият Агнец, Господ Исус Христос, пролята на Голготския кръст за греховете на целия свят. Благодаря ти, Господи Исусе Христе, че търпя да бъдеш бит и наранен заради моите болести и умря заради мен, за да ме изкупиш от проклятието на греха. Благодаря ти, Душе Свети, че ме изобличаваш, че ме насърчаваш, че ме утешаваш, освобождаваш и изцеряваш в Исус Христовото име. Бъди ми наставник, учител и ръководител винаги и навсякъде. Вземи под Твой контрол всички сфери на моя живот. Слава на Триединната и Единосъщна Тройца, един Бог в три лица, Отец,
Син и Светия Дух. Амин. И така, скъпи братко, скъпа сестро, сядай зад волана и дръж кормилото на живота си. Внимателно се вслушвай в съветите на великия учител, който винаги и навсякъде е с нас и в нас. От внимателното изпълнение на заповедите му ще зависи съдбата и живота ти. Побързай да се покаеш искрено, да не би смъртта да те завари неповярвал и непокаян, защото има нещо много по-страшно от смъртта на тялото и това е втората смърт – смъртта на душата. Господ Исус Христос говори истината, като ни предупреждава. И не бойте се от ония, които убиват тялото, а душата не могат да убият, а бойте се повече от оногова, който и душата, и тялото може да погуби в гиената. Четем в Евангелието от Матей 10 глава 28 стих. И Светия Дух, чрез даденото на Свети Йоан Богослов видение, ни предупреждава за същото. И видях голям бял престол, и седналият на него, от чието лице побягна земята и небето, и за тях се място не намери. След това видях мъртвите, малки и големи, да стоят пред Бога. Отвориха се книги, отвори се и друга книга, книгата на живота, и съдени бяха мъртвите по записаното в книгите, според делата си. Морето върна мъртвите, които бяха в него. Смъртта и ядът върнаха мъртвите, които бяха в тях. И съден биде всякой според делата си, а смъртта и ядът бидоха хвърлени в огненото езеро. Тази е втората смърт. И който не бе записан в книгата на живота, биде хвърлен в огненото езеро. Четем в книгата Откровение, 20 глава, от 11 до 15 стих. Скъпи читателю, повярвай в Господа Исуса Христа. Покай се! Отречи се от Сатана и всичките му дела. Побързай да сключиш мирен договор с Небесното царство, за да бъде записано и името ти в книгата на живота и да не бъдеш хвърлен в огненото езеро, за да не те сполети втората смърт, а да наследиш вечен живот. Цитираните в мирния договор грехове са взети от Библията, където са описани и много други грехове. Когато се покаеш, че ти изпълнявай Светото Писание, за да ти бъде добре на земята и да имаш вечен живот на небето. Бог да ни благослови. Петър Велев.